заслуга работы. Дека се одеше на работи. Јас сум упирал моментално. Моментално упирал? Да. И как там? И как? Добро се да сега ти видим по понат, не се знае, видим как ќе биде. Тешка ли е работата? Работа е добро. Пари дават ли? Ти ми пари во месец. А во месец? Мхм. А, дава, дава. Да ти ќе дава? Да, понесна. Понесна. А, така. Казвам за... Напреди има ли напреди? Напреди гриби има, ако не може, ако не работи, няма напреди. А, не така. И без работа няма да преди, бъде готов там брита. А, сама не. Това беше едно време. Това беше и знам пред... Пари дава по-рано... И да не работи пари. А, така. Тя е да работи пари, па няма. И ще с камиона тук и дай под две лопати пари на всички дава. А, под 20 лопати кажеш, две лопати много са. Колко им ще под две лопати това на цял цял. Дека, ако ти, драго, дека, дека няма, ведо няма никой. Драго няма дума, това няма слово, доранчо, он е останал. А вон там се. Драго, дека? А водиш ли новата кола? Драго, аз сега си беше, сега драпил повече, да се надави да бъде 2000. А ти замирасти ли беше? Що прави там? На Бербера да не беше? Бех. На Бербера си с тъпо стрих. Та сте подстригна! Ме ли гей, а ти имиш нова призора, ай нека е новата призора, честита. Па, да се върне. Кой те стрижа? Дека беше да се стрижа? Гаспас. Гаспас все там ли ловиш ти? Гаспас, Гаспас. Що не та забричали? Някога да аз дома се бричам. А, ти дома се бричаш. Ей, новата кола, войш. Не, сигурно ни може да пасечат. Не, и аз вадим и някъде ни. Ай, там. Ама сега, още и малечката е, брат. Това не скак. А, малечката е още. И он у Дамида войш. А там, он има таков колеги. И он те чува ли още он, да? Ти чува ли? А, идете ли? Идете ли? Кай ще ти глоб. Как им прави, кай лето? Е, ти дава ли да и полетовиш? Е, как, не много ми сега глава на мене. А как им правиш, шо им правиш? Не да се занимавам ясно много стоик. А го гледаш ли кай лето? Гледам ясно. А. И шо им прави? Шо прави? Как се шикат, как и вигя, как? Как се шикат? Шо вигя? Шо вигя? Шо вигя? Шо вигя? Виж как го кажа, мога така да дадат. И вигя, шо вигя? Айде, вигя. Айде, вигя, айде, вигя. И он лето. Банк. А там колеги има и тия, от Давидови имат била. Има тия Дигор, тия... Кой е па, пена те бързи. Това не има. Това кола, а возиш ли? Не. Води? Не, ама как там возиш. Ама не има возиш кола. Возиш ли имаш ли? Кова е регистрация, брат? 096. 096, да. А на моите кола е? 150. А на Ильчо? 0... Не. 92, 912. А на тървената кола кой е? 43. А на тикто кола му беше, ай? 283. А, не. Това е. 883, е. Не си дивали. Не, отдавна е продадан. Отдавна е продадан. 883, кажеш, е? Добре, ето ще това е. Добро, не знаеш ли след дния бе, цял ден това стоим и нека ще мешаеш след майте. Съднайте, ай. Бой спи да стои, ай след майте. Стои ли скарам бе? Нема да ми извадиш нищо, ние дойдем, ето видим сам. Но видование? Тук има, ама не разтворам. Няма разтворвач. Нека никога бъде как да добавя да ви правя програм, за... Ааа, така... Ай, направи ли? Не, не. Седни, седни. И Ролад Йонис ми спреми. Не, родите. Кой вики? Татко. Ти ме няма вземе ги запари, ги айде, айде си сюда. Ой, седни ти сега. Гушни го, когато са гушнаници. Ела туда са пати. А, ви ли са си? Това е направо. Сидя ли, кой да направо? Сидя го сидя. Кой да сидя? Гушни го. Кой? Судраги. Судраги двоиста. И, зади ти нещо. Не сме, какво сме, застани. Боя чудо, ветър, но... Питаме. Тя колко програми фачи? Тя нормално. Колко програми фачи тя? Колко? Ти ще фаним тия, друзи няма. Тия ще, аз не знам кой фачи, кой програми фачи. Но тия, Воланда от тя, сите. Воланда са фачи. Първа програма фачи. А другата? Фачи, дяло, ти фачи. Дяло фачи. А сите? Как ти?
Вие програми ще видим, че са направили и пали си дес. И така, айди. И няма пали. Защо бе тази не с тя фанале? Тя направи ми тази. Ама не с чисти, че отдява, че отдава. Ама са гледали ли? Са гледали, има не пина чисто. Това е погледа ли? Не, това е бе тялото и област, това е. И оди и голяма област, че няма талан си. Ти може от дешката му е. Да, не, от дешката. Да, не знам да бора. А старата е телевизор? Нов, нов. Антента стара ли? Стоки, да виж бе. Анти, не, сега, не. Антента стара ли? Нова е бе. Опа! Ей!